Здравейте хора, аз съм Токс Фалкон и днес ще ви покажа как да вземете безплатни скинове, ножове в CSGO. И това става чрез този прекрасен сайт Zen Gaming се казва той. А, В този сайт главното е вие играете едно в едно или две срещу двама човека в CSGO и който победи взима точки, с които ще може да си вземе скинове и ножове, като събере определен брой точки. Значи, като дойдете тук, ще се регистрирате, ще свържете Steam аккаунта си към този сайт. Няма нито вируси, всичко е абсолютно окей с този сайт. Абсолютно хубаво сайт си е и така нататък. И като се регистрирате, всичко да потвърдите имейла си, то ще ви отведе в ето това е главната страница на сайта и просто отидете на CSGO Arena и ето от тук ви е всичко. Ето тук ви е левела, колко победи имате и win lose ратито. Да, моето е малко ниско, но ето тук са ви точките. Първоначално мисля, че ще почнете с 50 точки или май че беше с 0. Но, разбира се, ви ще съберете повече. Аз сега имам 1030, което не е чак толкова малко, но разбира се не е и много. И тези още 4 срещу 4, 3 срещу 3 и 5 срещу 5 още не са излезли, но има 1 срещу 1 и 2 срещу 2. За всяка победа получавате по 10 точки, както казах. Но има един друг начин да получите точки. Идвате тук, Invite Friends и тук ви е линкът, който копирате и го пращате на приятелите. Те трябва да се регистрират от този линк и да изиграят по една игра, след което ще ви даде цели 50 точки, което не е малко, защото все пак това са доста победи, които ви трябват. Ето тук стават нещата, като цъкнете Play Now. То ще ви намери играч, вие цъкате бутона Start, големия бутон, след което ако не сте лънчнали CSGO, то ще се пусне и ще ви вкара направо в сървъра, или просто цъкате Start, ако CSGO ви е отворен, цъкате прозореца с CSGO и то вече ще почна да ви зарежда сървъра. Когато свърши матча, играе се до който спечели първи 8 рунда и който спечели матча, то автоматично ви изкарва от сървъра и тук, ако не ви е дал направо точките, просто разрешнете страницата и ще видите, че точките са си при вас. След като сте взели определен брой точки, между другото тук има и всякакви giveaway, но да се върнем, след като сте взели определен брой точки, отивате на Redeem, извинете. Така, и тук има всякакви скинове. Значи, ножовете, както виждате, има всякакви скинове. Ще трябва да се поиграете доста. Ножовете, очевидно не са ефтини. 95 000 е доста невъзможно, според мене. Но тук има ножове за 17 500. И все пак, примерно, ако играем, например, половин година, което знам въобще не е малко време и трябва да отделите доста време, но все пак това е за нож, за истински пари, то доста пари, защото тези ножове не са ефтини. Ето, например, това е 115 евро, това е, да кажем, 140 евро, тези също са по поне едно 200 лева. Тук, разбира се, ножовете са по-скъпи, но пък за това много повече трябва да събирате. Но да, всичко се работи. Ако като си вземате скиновете, има малък шанс да изпише Out of Stock, което означава, че просто сега скинът не е наличен и съвсем скоро ще го добавят в сайта и ще можете да си го получите. Но ако все пак се ядосне от този факт, можете просто да пишете на админ и той ще ви обясни всичко.